момента контрола на Беро е срещу Янтра 0-0. Господин Киров, мнението ви първо за мача, чуем. Нищо общо с контролите, които играхме до този момент. Явно отношението не беше сериозно на състезателите. Видя се. Дано поне някаква контузия не е станала, защото когато излезеш с такова отношение към един двубой, винаги стават и най-големите били. Но имахме така сериозен разговор на полувремето още. Ще го имаме в понеделник. Не съм доволен по никакъв начин. Ама как не сте доволен с оглед продукцията, на какво го давате всичко? На отношение към самата контрола, нищо общо с контролите, които играхме в Турция. Само седмица по-късно обаче ви предстои сблъсък срещу лидера. Да. Освен промяна на отношението, какво друго искате да видите? Еми то днеска не видяхме нищо. Реално контролата беше само една... колкото за физика да работят нещо футболистите, затова че не видяхме нищо от това, което тренирахме, затова че самата промяна на отношението, първо, защото играем срещу лидера, няма как там настроението до настройка трябва да е абсолютно корено различна. Мисля, че ще се отрази и на играта. Другата седмица на какво ще наблегнете? Разговор с футболистите чисто тактически или... Не, в нормална тренировъчна седмица няма. Ние от разговора ще е кратък. И започваме да се готвим за първия двубой. Селекцията като процес приключи ли и да очакваме? Не, не, очакваме още хора. Колко наброй, ако не е тайна? Трима. Това пак е добре. Еми добре, виждате, че сме доста къси като група, затова че трима човека. Единият мисля, че днеска е кацнал. Другите двама... уточняват се неща с френски отбор, начина на преотстъпване. Няма да ви питам за позициите, но поне не кажете всички да са чужденци. Да, да. Български състезатели на пазара няма за зимата. В абсурд да се намерят свободни. Има ли някой, който със сигурност няма да бъде готов за мача с ЦСКА? Не е добро на ломбарджиш положението. Виждате, вече около 5-2 седмици отсъства от тренировъчния процес. Понеделник се надявам да започне с топка. Имаме тук от днеска, които играха двама човека чисто документално, които става просто, че са в процедура на вадене на работни визи, която най-вероятно няма да е готова до първия двубой. Затова, че има и състезатели, които обективно няма да могат да вземат участие. Кирилов, при старта на подготовката казахте като цел място в първите 10. Остане това амбицията за комета? Да, да, разбира се. Това ще се борим. Имаме сериозен противник, така като гледам класирането. На равни точки сме сериозен противник. Не, проблемата не е лека. Така е, но важното е да имаме някаква цел. Да не стоим на едно место, да гоним нещо по-напред в класирането. Дали ще се получи, вече първенство ще го покаже. Моите учета, които са интегрирани към мъжка отбор, отговарят на вашите очаквания? Да, те работят добре. Те работиха добре и в Турция. Ще имат игрово време във втория отбор, което трябва да трупат в мъжкия футбол и който се представя добре, ще се качва при нас. Благодаря.